Здравейте, приятели! Отново съм аз, Антони Найденов от Клуб Безопасни улици, град София. Както знаеме, доста се говори за пътна безопасност, за шофьорите, за пътната безопасност на пешеходците. Както в много видеа съм казвал, трябва да се знае следното нещо. Докато не се промени менталитетът на шофьора и на пешеходеца, като се има предвид, че само 3% са виновни пешеходците за пътно-транспортни происшествия, останалите 97% са виновни самите шофьори за случките, които се стават на ранявания, смъртните случаи, осакатяване и така нататък, които са над 13 600 през последните години, като включим това число, обобщаващо през последните години. Трябва да се промени менталитета и естествено тези наказания, които се предвиждат в закона и които са в закона, да бъдат ефективно прилагани, за да има уплаха. Това много пъти съм го казал в някои интервюта в телевизията. Другото нещо е инфраструктурата. Докато не се подобри инфраструктурата, второто нещо, което искам да отбележа, докато не се промени инфраструктурата в държавата, някак да очакваме някакви ефективни резултати. Под инфраструктура имам предвид пешеходните пътеки. Първо, което съм го казал и преди, е да е с добра боя маркировката, т.е. да е дълготрайна. Материалите да са качествени, да са обособени, да се вижда отдалеч, че има пътна пътека, пешеходна пътека по-точно, да е видимо и да е европейски стандарти. Проблема в България е, че повечето европейски закони, които се прилагат в България, са неприложими за нашите стандарти, поради много проста причина, че колкото да не се иска да приличаме на европейски градове, европейски столици, факт е, че самата инфраструктура в България е много лоша. Казвам, че е много лоша, защото се вижда, че от част се подобряват неща по големите градове, но не трябва да забравяме, че България не са само големите градове. Трябва да знаем, че България също така са и малките градове, и малки населени места, както и самите села. Тоест, какво трябва да направят така наречените ни политици в парламента и общественици? Ами обръщате внимание на малките населени места, защото и там хора живеят. Обръщате внимание на селата, те се обезлюдяват, който е факт през последните 10 години. Това се случва така, защото не е обърнато достатъчно внимание. Проблема в икономиката и в пазарната икономика в България е, че всичко се съсредоточава в по-големите градове, което е голяма грешка. В крайна сметка не са направили правилен анализ на ситуацията в държавата, разни политици, не искам да споменавам имена и не искам да наблягам на имена, защото ми е под нивото да ги коментирам въпросните политици. Друг проблем на пътната безопасност е корупцията в държавата. Казвам корупцията в държавата, защото факт е, че в КАТ, в ДАИ и като цяло вътрешно министерство корупцията е изключително много високи нива. След като има корупция, означава, че не се спазва закони, разпространява се тази новина, че има корумпирани служители в цялото ведомство, във всичките структури и оттам идва и другия проблем. Неспазването на законите. Другото нещо, как съм казал и преди, не се ли променят законите, няма как да има ефективност и някаква ефективност се прилагат. Господата юристи, господата управляващи трябва да обърнат внимание, когато правят закони, те да нямат двустранен характер. Мисля, че разберете какво искам да ви кажа. Това е накраткото видео, което искам да ви съобщя. Благодаря за вниманието и хубав ден ви желая. Ако ви харесват моите видеа, продължайте да ги гледате. Това няма да е първото, нито последното видео от моя страна. Благодаря за вниманието и хубав приятен ден ви желая.